Най-доброто, пичове, до... Пардон, извинявам се, най-добрият до 700 евро. Кодово име ADG Atlas, създаден да доминира с 6-ядреният си 12-нишков AMD Ryzen 5, 5 и 500. Видеокартата му Nvidia GeForce RTX 5050 8 GB OSI Edition. Имаме инсталирана 16 GB RAM DDR4, имаме инсталирано 512 GB SSD. Всичко това стои на дъно A520 Pro и се захранва от 500 W 80 плюс бронз захранване. Супер сглобено в кутия на Zigmatech Aqua с 5 Addressable RGB вентилатора. С тази машина ще разцъквате всички заглавия. Всички на приличен FPS. Над 100 и идва с 3 години пълна гаранция, понеже е чисто нов. Идва с инсталиран Windows 11 Pro. Натискате това бутонче и веднага започвате да работите. Идва с възможност да се вземе на изплащане. Работим с TBI, DSK и Unicredit. Да, за около 20 евро на месец може да имате този компютър. Продължаваме поредицата, пичове. Най-добрите конфигурации до вашия бюджет. Започнахме от 500 евро и ще стигнем чак до 2500. Днешният модел, най-добрия, освен на визия, освен на цена и като производителност. А откъде може да си го вземете? Само на едно единствено място – AdGame.bg. Ще бъде изнесен още на заглавна страница при оферта на седмицата. За мен лично това е най-добрият геймърски компютър за цената си в цяла България, без да преувеличавам. Ако имате интерес, знаете откъде да си го вземете. Бъдете живи и здрави, пичове, ще се видим много скоро.